Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Вторник. Овен. Изтощението ви вреди. До обяд са възможни разправии от дома, които ще блокират и работата ви. Проблеми на работното ви място ще създадат напрежение до крайност и ще се наложи да отидете на всяка цена, ако искате да се справите с тях. Телец. Възможно е да са проблеми отношенията ви с хора от вашето обкръжение, даже и в деловото. Ще се наложи да подновите стари делови контакти с хора, от чиято помощ се нуждаете през тази година, но не знаете как да подходите. Близнаци. Очаквайте информация за материални успехи, които ще предизвикат завистта на съседите и приятелите ви. Бъдете внимателни и не споделяйте нищо, за да не ви използват. Рак. Всички проблеми на вашето работно място ще разрешите, ако не сте прибързани. Ще получите известие за материални придобивки, но не бива да споделяте радостта си, за да не ви ги отнемат ваши роднини. Лъв. Не избързвайте в думите и в действията си. Бъдете предпазливи към направените делови предложения, ако са свързани с сериозни инвестиции. Дева. Отидете на работа, освободени от напрежението в дома ви. Във ваша полза е да приключите със служебните си задължения до обяд. Везни. Сутринта сте напрегнати, защото имате да отхвърлите нови спешни задачи. На работното място се справяте отлично. Забравете притесненията и не мислете за евентуални провали, които може да предизвикате сами. Скорпион. Запознанствата са нежелателни, дори и ако сте ги планирали. Отложете срещите си. Ако се налага да търсите подкрепа на идеите си, убедете се на ваши влиятелни познати, на които сте помагали преди време. Стрелец. На работното място сте активни, но деловите разговори няма да ви донесат успех. Не са изключени проблеми с вашите колеги. Козирог. Поставете внимателно, но добре обмислено успешно ново начало на нови занимания. Ако приемете, че усилията ви не са напразни и ще ви донесат очакваните успехи след известно време, ще се справите с лекота с задачите си. Водолей. Трудностите няма да са малко, но не трябва да ви притесняват, защото сте способни да се справите и без странична помощ. Повярвайте в силите и знанията си. Риби. Имате щастието да разрешите всичките си лични проблеми. За съжаление, на малцина ще се даде възможност да осъществят своите мечти още днес. Не взимайте необмислени делови решения. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.